Съветваме ви да си направите препечени филийки с сирене, защото този клип може да ви докара разстройство. Мария Илиева или Оменат? Готови ли сте? Започваме. Мария Илиева. Ако вземем буквите от Мария Илиева, какво можем да изпишем? Точно така. Илия Мариева. Илия е мъжко име. Наполеон е бил мъж. Наполеон е бил нисък. Ниско. Ниско се римува с Сантра не ми убивай кефа фичеринг Криско. Криско е рапър. Рапърите правят песни. Не е ли подозрително това, че Криско и Мария Илиева имат обща песен? Не, това е просто случайност. Въх, чакайте малко. Случайност има 9 букви. Мария Илиева има 11 букви. 9-11. Възможно ли е Криско и Мария Илиева да са терористи? Дали са видимо доволни, защото са или оменати? Нека разберем. Мария Илиева е жури в X-Factor. X-Factor се римува с ядрен реактор. В ядрения реактор се използва уран-235. 2 плюс 3 плюс 5 е равно на 10. Барак Обама има 10 букви. Случайност? Не мисля. Барак Обама живее в Америка, Кентъки се намира в Америка, KFC идва от Кентъки, KFC продава пиле, кокошките са пилета, кокошките снасят яйца, яйцата са кръгли, орехите също са кръгли, орехите растат по дърветата, дърветата имат листа, листата падат през есента, есен се римува с обща песен, Криско и Мария Илиева имат една обща песен, триъгълникът на Илия Оменат има едно око. Мария Илиева или Оменат? Криско също. Потвърдено.